Следва една невероятна история за късмета на един алпинист. Да паднеш от височина 305 метра и то върху скали и да оцелееш, това звучи невероятно, но е факт. Вижте историята на Адам Потър. Така изглежда мястото, където Адам Потър е паднал. Адам е на 35 и е алпинист. По време на инцидента се е катерил по най-високата планина в Великобритания Бен Невис. След кратка почивка решава да провери как свършва скалата, върху която седи. Прави няколко крачки напред и рязко пада в бездната. Обяснява, че е имал много малко време да гледа и да разсъждава какво се случва. Приземява се 305 метра по-надолу върху твърда скала. Последната скала обаче я видях и въпреки, че докато стигна до нея вече бях изгубил част от скоростта си, изпитах ужас, защото осъзнавах, че това може да е краят. Хеликоптер на кралския флот, който извършва тренировъчен полет, открива Адам Потър. Мъжът има видими наранявания, но е контактен и дори се опитва да разчете картата, която има, за да се ориентира. С помощта на хеликоптера е откаран в най-близката болница. Аз съм изключително голям късметлия. Щастлив съм, че не се нараних повече. Щастлив съм, че хеликоптерът се намираше в района по това време и стигна до мен наистина много бързо. Сега Адам се възстановява. Смята, че живее втори живот, но не се е отказал от катеренето.